На Плюс продължава. Гост ни е Пламен Юруков, председател на партия Воля, отговорност, толерантност, консерватори или ВОТ консерватори, лидер на СДС от 2007 до 2008 година. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. И не на последно място, успешен бизнесмен. В условия на криза да се надяваме, че ще бъдем успешни. Да. Много е трудно на всички. Нека да продължим фактически с вас от там, където спряхме с доктор Емил Кабаиванов. Дясното в България. Има ли място за идеологията на консерваторите? Или по-точно, българина разбрали какво е дясност? Това е един въпрос, който не е изяснен първо нито на академично ниво. За съжаление, така се внедриха тези изрази популярно, без за тях да има един така ясен и точен смисъл. Доста от българските политици, да ме прощавате, че ще цитирам Вапцаров, един ляв поет, понакуцват в теория. Не само политиците, бих казал и много ваши колеги журналисти. Това е очевидно. И като така представител на философски факултет на Софийския университет мога да заявя, че голяма част от проблемите на прехода дойдоха от ниското ниво на обществените науки, което беше тогава в края на 80-те и началото на 90-те години. В България ние сме изправени в ситуация, в която примерно БСП спорят дали са социалисти или социал-демократи. Нещо, което примерно е много възрешимо, тъй като социализмът има две разновидности. Едната е терористичната комунизма и другата е демократичната социал-демокрацията. И това, което те направиха е, че преминаха плавно от едната в другата. Всички останали... по история, да ви кажа. Не само история. Големия проблем е, че една наука, като политическата философия, изобщо не беше застъпена тогава в България. Аз като бях трети курс студент, тогава започна един предмет, наречен политология, където всички първокурсници тогава се надяваха да станат секретари на окръжните комитети на партията и така нататък, и така нататък. Та въпросът за дясното. В един момент всичко, което е против БСП, в България се прие за дясно. Само, че тогава всичко, цялото беше... Че частната собственост е хубава, да живее честния частник, а после изведнъж всеки частник, включително и вас тук в България, се опитаха да го изкарат нечестен. И спора стана махленски, не е политико-идеологически. И в един момент обаче, когато така СДС, голямото СДС си взе позицията и каза, аз съм против, те са ляво, значи ние трябва да сме десни. Другите, които се появиха малко по-късно, ние какви сме? Айде ще сме в центъра. И по този начин се разпределиха, но за съжаление... Изгонените отляво и отдясно се ситуираха в центъра. Между другото, то е, така смешно е това, но в един момент води до много големи практически поражения. Защото политическия разговор в България, политическата дейност, тя спира на това ниво партии и коя къде се намира. Не се отива до реалните проблеми, които има обществото, които има икономиката. До идеите, до тяхната интерпретация, до стратегията за тяхното приложение. Ние в момента имаме икономическа криза. Имаме безработица. Т.е. трябва по някакъв начин да се осигурят работни места. Имаме недостиг на пари в обращение. Тоест трябва да се направи така, че подобни парични потоци да дойдат в България. Имаме след фалиращ бизнес. Точно от не толкова дребен до среден, до малък, но фактически вашата таргет група изчезва. Тя е много жилава. Една част от тях се премества извън България. Т.е. започват да работят български фирми в Африка, в Централна Азия, някои се местят в Европа и така нататък. Т.е. българският предприемач, той е така жизнен, той ще оцелее. Добре, обаче той ни трябва в България, нали? Защото трябва да имаме ръст, та икономика трябва да работи. 75 или 6% от заетостта в България е в малките и средните фирми. Така че политиката трябва да се насочи към тези проблеми. Когато се говори в общ мащаб и когато като папагали политиците повтарят аз съм ляв, аз съм десен, аз съм център и така нататък, гласувай за мен, защото съм в центъра.
Нали? Не, или пък или гласувайте за мене. Ще те оправя за 800 дни. Или... в Европа го има това, между другото. Бум на популистските партии, идеологии и лидери. Но не чак до там. Не чак до там, доколкото в така наречените emerging markets, т.е. нововъзникващи пазари или страните, специално в Европа от бившия социалистически лагер, даже в международната преса, да не правим реклама на международни изписания, дори имаше една статия преди година, доктор Кой. Доктор Кой, нали, президента на тази страна, министър-председателя на другата страна. Политическа класа не се създава лесно. Политиката си е професия, трябват много знания, т.е. трябва да си много добър по икономика. Веднага ще ви възразя, потомствени политици объркаха нещата в Гърция. Там са прословути клановете, така че не са еднозначни. Това са, да правиш грешки едно, да имаш политическа подготовка е нещо съвсем различно. Не искам да навлизам, нали, в темата, да оценявам в Гърция какво са направили. Там много грешки са правени в Съединените щати, грешки са направени в Великобритания, грешки са правени и в Европа, за да се стигне Тук сте до прав, без да се връщаме назад, защото нищо няма да можем да кажем за вод консерватори и за вашите идеи. Да, и Съединените щати са фалирали. Не са фалирали, но имат проблеми. Чак както Гърция и България два пъти не са. Съединените щати нямат проблем да си платят дълговете. Това, че им свалиха рейтинга, беше пак политически проблем, защото републиканци и демократи не можаха 2 седмици да седнат и да се разберат. Даже и по време на голямата рецесия не се докараха до там, докъдето ние на Балканите можем да се докараме. И аз веднага ще ви кажа нещо, което след това можем да отидем на вод консерватори и обстановката в България. Много анализатори в Съединените щати казват, че в момента политическата система там пречи много добри идеи от единия или другия политически лагер, там знаем, че има 2 основни, могат да се реализират поради идеологическа противопоставеност. В България, докато в България при нас проблемът е друг, ние имаме едно партийно групиране, разговор на политиката на това ниво общо, кой е лев, кой е десен, къде се намира и така нататък. И добра идея пък не се приема само защото идва от другата група. Тоест това политическата ни система не е адекватна на обществената и на икономическата ситуация в България. Разбрах така, че като бизнесмен си държите носа над водата в кризата. Защо все пак решихте да заявите своето политическо присъствие с вод консерватори и да ми припомните какво се случи с вашата партия на местните и на президентските избори миналата година? Първото нещо, което така накара мен и съмишлениците да направим тази партия, е, че се видя вече примерно година и половина, 2 след управлението на ГЕРБ, че голяма част от проблемите на прехода си остават. Това, което се промени в публичното пространство, в мнението на гражданите, е, че до сега 20 години сменяхме един след друг спасителите и нищо не се променя. Значи явно е време да променим системата, да променим матрицата на управление. Модерният консерватизъм, което е платформата и идеологията на вод консерватори, той се занимава именно с това нещо. Той показва как ще променим матрицата на управление, но не като сменяме хората, а като сменяме правилата. Като направим, как ще достигнем до едно добро управление, когато то стане отговорно. За да е отговорно пред гражданите, обаче то зависи от изборния процес и процедурите. Искаме управлението да е прозрачно. Но всеки ще каже, аз ще управлявам прозрачно. Ние казваме да, за да сме сигурни, трябва да разделим административните от политическите функции, за да няма калинки, за да няма партийни политически зависимости на администрацията, всеки да бъде оценяван по положени усилия и постигнати резултати. Искаме да спрем корупцията и сивата икономика, но не само с заклинание. Как? Когато намалим досега между администрацията и бизнеса. Тоест, когато не чакаш едно от тези 9000 разрешителни и така нататък, т.е. това е малкото правителство, тогава няма за какво да даваш подкуп. Искаме, за да може... България е страна, в която е силен малки и средния бизнес. Това означава, че ние трябва да развием така наречения, теорията го нарича либерален капитализъм. Много малки и средни фирми.
Това означава, че те не могат да поддържат армия от адвокати, армия от счетоводители. Тоест, данъчното законодателство трябва да бъде опростено. Правилата за правене на бизнес... бизнес и монополите. Как ще се оправите с тях веднага? Олигархичният тип бизнес е бизнес, при това много се говори, но аз ще се опитам едно определение да дам съвсем кратко. Това е когато няколко семейства с връзки с политическата власт контролират определени сектори в икономиката. Естествено, в медиите му казваме хоризонтална и вертикална концентрация на собственост. Да, но... Нали сещате за какво говори? Да, сещам се. За едни медии, дето едва ли ще ви поканят. Но малкият и средния бизнес, той си има своята ниша и в момента си работи. Олигархическия капитализъм в България се проваля първо, понеже пазар е много малък и не може тези семейства да контролират, т.е. не могат да се развият толкова много, защото всеки става голям, колкото е пазара. Именно поради това ние искаме да създадем правила и условия именно за работата на малкия и на средния бизнес. Защото той ще доведе до икономически растеж. Трябва да спечелите мнозинство или трябва да бъдете в коалиция с някого, защото не ви виждам как ще влезете в парламент. Ние ще влезем в парламент. И социолозите не ви виждат. Ние ще влезем в парламента, но ето това е следващия въпрос. На прекалено бързия растеж. Нито една организация, която расте прекалено бързо, не може да изпълни целта си. Нашата цел е първо да влезем в парламента с сплотена група, която да налага своите идеи и постепенно да придобива влияние чрез своите идеи. Кои са вашите хора? Аз ви познавам. Познавам ви отдавна. Примерно ние имаме... никой друг не познавам. Трябва да познавате Илко Стоянов, който е общински съвет. Тоест ние партия на 20 дена миналата година имаме двама общински съветника в Благоевград. Имаме общински съветник в Смолян. Имаме общински съветници в Сливница, в Елин Пелин и така нататък. Това не е малко, между другото. Не, и то на партия, която регистрацията ни излезе края месец юни, даже началото на юли ни излезе регистрацията и имахме 2 седмици да се регистрираме в Централната избирателна комисия. Това, което е характерно, че ние залагаме на хора по места, които са се изявили и които не са минавали през политически, така наречените перебежчици. Тоест хора, които са успели в бизнеса на местно ниво, които ги уважават. Хора, които са добри адвокати там. Хора, които са изявени в културата или в спорта. Да, така е честно. Човека ще работи и за региона си, след като е направил нещо за себе си. Точно. Отделно структурата ни е хоризонтална. Тоест ние не се бъркаме кандидатите по... Тоест това, което аз се опитвах в СДС да реализирам, в момента ние това нещо го правим на чисто. Кажете, няма как да не ви попитам, нали, без да клюкарстваме и да вадим скелети от гардероба. Как оценявате това, което се случва в СДС? Съжалявате ли за съдебната бъркотия, която с Пламен Радонов причинихте в 2009? Първото нещо, което е съдебна бъркотия тогава голяма нямаше, просто около нея се завъртя много шум. Това, което направихме ние регистрирахме СДС за изборите, а след това нямаше никакъв проблем да се направи коалицията. Както, между другото, сега е по закона. Първо се регистрира партията и след това се регистрира коалиция. На кого пречихте там тогава? Защо ви изключиха почти единодушно от Националния съвет? Ще ви кажа. Не беше единодушно. Пречехме с това. Почти единодушно. Аз пречех специално с това, защото според устава на СДС, този, който беше спечелил вътрешно-партийните избори, той трябваше да води листата. И ако аз разписвах листата, аз щях да спазя устава, докато след това те не го спазиха. Те ги разместиха, Мартин Димитров се сложи сам в София, Димо Гюров без да се явявал оглави Пловдив и така нататък и така нататък. Но си преглеждах архива в неделя и видях какво съм казал на 11 март 2009 за вестник Дневник. Тогава съм казал, че синята коалиция ще има най-много 15 депутата и ще се разпадне. Да, и аз четох това в архива. Сега, в последната минута, как оценявате? Минутка имаме, но как оценявате това, което се случва в СДС? Избора на доктор Кабаиванов. Аз изобщо не премълчах пред зрителите, че се здрависахте с него и това ми направи добро впечатление. Аз не мога да не уважавам човек, който печели мажоритарен избор, първо. След това, вълната на ГЕРБ, той губи
но знам, че един човек, който първия мандат си го изкарал честно и достойно, защото знам през тези години, когато не беше кмет, как си търсеше работа, как искаше да помага на СДС и след това се връща. Те го избират като познато лице. В Карлово го избраха като човек, за който знаят, че управлява. Не някой, който дава обещания. Отделно той е седесар от 1992 година. Той е човек, който познава много добре партията и той между другото... национален координатор, между другото. Това го казахме. Да. Той става пътувал в страната. И това, което е много важно, той е точно този тип човек, на който трябва да заложи СДС. Той трябва да намери такива като него по места, които да мобилизират гласовете. Аз казвам антикомунистическите гласове. Ако искате ги кажете на старите седесари, които ги има, които са достатъчни СДС да влезе в парламента. И именно този модел, който между другото се създаде случайно. Никой не предвиждаше преди 2 месеца, че той ще стане председател на СДС. Тоест няма някаква конспирация зад него. Просто от 3 кандидати, които представляваха крилото за самостоятелно явяване на СДС, той беше фигурата, която можеше да бъде приета и в София и извън София. Няма да му е лесно. Няма да му е лесно. В септември месец ще започнат да му правят компромати. Всеки, който иска да има силно СДС... Аз мисля, че след най-много до 10 дни ще има пак съдебна драма. Съдебна драма ще има. Съдебната драма ще му създават проблеми, но ще му направят и лични компромати. Регистрацията. Да, за това от септември месец... За това спор няма, вече се спомена за някакво голф игрище. Дори може да знаете имената на тези, които ги подготвят и ги правят. Те са същите, които ги правеха и 2008 година. Целта ще бъде да се торпилива СДС, за да не може да влезе в парламента. Добре, пак ще дойдете, нали? Или някой от вашите общински съветници? С удоволствие. В студиото. Благодаря ви. Разговаряхме с председателя на партия ВОТ, консерватори Пламен Юруков. Тук се разделяме. Останете с програмата на TV+ и бъдете здрави!